Здравейте на всички! Продължаваме с лекциите, като това по принцип е планираната последна лекция, която ние да ви преподаваме. Надявам се да ви е от помощ, понеже това са наистина много важни основи, които вие трябва да разберете от сега. Ако имате въпроси, винаги съм на среща, да напомня. И продължаваме. Общо взето, това е Chapter 7, което е за Consumers, Producers and the Efficiency of Market, като основно е за Consumers и Producers. За Market Efficiency ще има още по-детайлни уроци малко по-натам. И продължаваме. Първото нещо, ще говорим малко за Welfare Economics, което на практика е икономика на благосъстоянието. Това е директният превод на български. За какво става въпрос? Става въпрос съответно дали икономиката е в най-ефективния си момент, все едно в най-ефективното си състояние. Съответно, дали се продюсва достатъчни goods за ефективност, дали цената е най-ефективната, за да има достатъчно байери, и това се случва чрез силите на supply and demand, търсене и предлагане. Първото нещо, което трябва да му се обърне внимание, е willingness to pay. Общо взето това е един купувач на каква цена би купил стоката. Нали, каква е максималната цена, на която би я купил. Съответно тук ще имаме пример с 4 купувачи и може да видим, че имат доста голяма разлика в техния willingness to pay, т.е. колко са готови да предложат. И сега в тази ситуация, ако цената на iPod е 200, кой ще го купи и съответно, т.е. колко е the quantity demanded. Значи willingness to pay на първия човек е 250. Съответно, той ще го купи, защото цената е 200. Тя е под неговия willingness to pay. Чат обаче е за 175, а имаме цена, която е от 200. Съответно, той няма да го купи, ако цената не падне до 175, нали, като това му е абсолютно максималната цена, която е готов да купи iPod-а. След това Флея, тя ще го купи, защото тя е готова да плати даже с 50% отгоре от цената, и Джон няма да го купи, защото неговия willingness to pay е 125. И съответно по тази информация реално ние можем да начертаем да demand curve. Защото спрямо различните цени можем да видим колко ще са купувачите в този пример. Съответно, за това, ако цената е над 300, никой няма да го купи, защото ничий willingness to pay не е над 300. Ако имаме от 250 и 1 до 300, защото Антони беше с 250, то тогава имаме едно quantity demanded. Ако е от 176 до 250, имаме двама, защото вече вкарваме и Антони в това уравнение. Съответно 126 до 175 са 3, и вече от 0 до 125 имаме 4 и 4-мата са готови да и ще купят iPod-а. Получава се една ето такава схема. Нали, ние сме свикнали да е линейна схемата и тя ще бъде, защото просто ще става дума за много повече участници в пазара и съответно може да си представите как се получават така едни малки стълбички, докато накрая просто не се начертае директно права линия, защото просто са много повече участниците в пазара. Съответно, като начертаем, точно това представяме. От тук в този ценови диапазон и нагоре
има 0. Никой няма да купи. След това, когато е от 300, имаме и с реално 300 и до 251 ще имаме 1. Начертаваме го така. Този диапазон тук ще имаме 1 купувач. После продължаваме схемата от 250 до 200 и тук имаме 2. После от тук е около 175, горе-долу е начертано, до 125 имаме 3 и под 125 имаме 4. Всички ще купят от участниците в пазара. Тук точно това се обяснява, че ако има много повече участници в пазара, ще има много по-малки стъпчици и ще се получи точно smooth curve, както си я чертаем по принцип. Но това е за да се обясни нагледно как се случва, нали, как се дерайва самия кърв на практика. И сега, at any Q, the height of the D curve is the willingness to pay of the marginal buyer. The buyer who would leave the market if P were any higher. Да, т.е. тук какво иска да се каже, че самата височина на demand curve е точно the willingness to pay of the marginal buyer. Смисъл, че тя показва той колко е реално, колко е готов да плати. Тоест да си представим Flea's willingness to pay, знаем, че е 300. Тоест, ето това е нейния willingness to pay. Антони е 250 и затова това е неговият willingness to pay. Чат е тук. Тоест имаме, че височината е реално willingness to pay. В смисъл това иска да се каже. С тези думи. И ние на практика, нали, знаем спрямо къде е в графиката, ние знаем на всеки един купувач колко е склонен да плати. И по принцип, нали, се казва of the marginal buyer, т.е. всеки един купувач, нали, the marginal buyer. И сега, реално, какво е consumer surplus? Това е на willingness to pay на един купувач, минус цената, която да плати. И реално, това е много логичен, нали, много логично, като се замислим какво точно означава consumer surplus. Тоест, консюмера с колко е по-щастлив на практика, нали? Колко гейнва спрямо двете цени, които има пред себе си. Нали? Едната цена, той я знае. Той знае своят willingness to pay. Тоест, той знае, примерно, че той е склонен да плати 250. В смисъл да кажем, че той иска да... той максимално е склонен да плати 250. Обаче, ако плати по-малко, съответно той ще е по-доволен. И затова ще има consumer surplus. Тоест, ако цената е 200, неговия consumer surplus ще бъде 50. Защото той е бил склонен да плати тези 50, но накрая не ги е платил. И съответно, той е в surplus. И затова това уравнение като цяло е много важно, че consumer surplus е равно на willingness to pay минус price. И сега точно тук е даден пример с Flare, че нейният consumer surplus е 300 минус 260, защото цената е 260 и аз склонна да платя 300, затова 40 и е consumer surplus. Другите нямат никакъв surplus, те нямат, не смисъл, той не е отрицателен surplus. Защо не е отрицателен surplus? Защото те няма да участват в пазара. Ако цената е 260,
единственият, който ще участва в пазара е Флея, защото нейният willingness to pay е по-висок. Антони, той няма да купи iPod-а, защото неговия willingness to pay е 250. Съответно, Consumer Surplus в тази ситуация има само Флея, защото тя само участва в маркета и тя може, като цяло Consumer Surplus е или позитивен, или е 0. Или е колкото е точно willingness to pay. Защото в другия вариант човека няма да участва в пазара. И сега реално тук се смята, нали, колко е Consumer Surplus на графиката. Тоест имаме прайс, че ето тук 260 и имаме, че е реално 300 минус 260, съответно Consumer Surplus е 40. Сега, ако продължим надолу, можем да кажем, че цената е по-малка. Цената е 220. Съответно, Flares Consumer Surplus става още по-огромен. Той става 300 минус 220. Тя е готова да плати 300, цената е 220. Разбира се, че ще купи. Обаче в тази ситуация Антони също влиза в пазара. И съответно имаме, че неговия Consumer Surplus става 250 минус 220, което е 300. Вече ние имаме двама участници в пазара. И накрая Total Consumer Surplus, защото това са двамата участници в маркета, е реално равен на 80 плюс 30. Защото ние смятаме, нали, събираме Consumer Surplus-ите на участниците в маркета. В тази ситуация имаме двама участници в маркета. Съответно имаме, че 110 е равно на 80 плюс 30. Продължаваме вече в нашата ситуация, в която ще я видим, и то е с Smooth Demand Curve. Съответно с доста повече участници, без да има стълбички. И сега, тук пример е даден, че когато Q е 5, в смисъл 5000, нали, но ние ще го говорим с 5, the marginal buyer is willing to pay 50 for pair of shoes. Нали, т.е. като начертаем нагоре, виждаме, че тогава прайс е, в смисъл 5000 човека са склонни да платят до 50 максимум, нали. Обаче ако P е 30, то тогава имаме $20 Consumer Surplus. Защото те са склонни да платят 50, обаче цената е 30. Съответно, за тези хора, които са точно на тези 5000 човека тук, за тях те имат Consumer Surplus of $20. Нали, се едно смисъл само за цената. Докато ако цената е 30, по принцип хората, които са склонни да платят тази цена, са 15 000. Но ние говорим специфично за тези 5000, които са склонни да платят до 50. Това са различен вид buyers. И нали, те трябва да се разграничават. И реално как се смята Consumer Surplus на графиката, то е реално лицето, който е на триъгълник, който се получава между цената и, нали, the demand curve. Защо се получава? Затова сега, нали, ще го сметнем. Consumer Surplus в тази ситуация, то винаги реално се получава триъгълника нагоре, защото той е този триъгълник, който е под demand curve. И сега имаме, че височината на триъгълника е 60 минус 30 равно на 30, и т.е. Consumer Surplus е точно това 30 умножено по quantity-то
което е на хората, което е 15 и разделено на 2. И затова Consumer Surplus е 225. Защо е така? Имаме, че в тази точка 15 000 човека са склонни да, те ще купят обувките. И Consumer Surplus се получава с хората, които са преди 15 000. Съответно, защото техният willingness to pay е по-висок, отколкото на тази квота 15 и съответно от тях се събира техния willingness to pay, в смисъл техния consumer surplus, който се е получил. На тези, които са на 15 030, тук трябва да е 0. Техният consumer surplus трябва да е 0. Обаче на тези, които са на 5 000, те са склонни да платят дори 50. Съответно, тук се получава се смята техния consumer surplus, плюс тези, които са склонни да платят до 40, и така се събират, и реално това е лицето на този триъгълник, който се получава. И затова ние директно смятаме лицето на триъгълника, не смятаме всичко по-отделно. И тук точно се показва, че ако се вдигне цената, хората, които са склонни да участват в маркета, се намалява. И като това се намалява, съответно тези, които са тук 10 000 с 40, техният consumer surplus в тази ситуация е 0. Докато преди, техният consumer surplus не беше 0. Защото цената беше по-ниска. Съответно те придаваха, смисъл, позитивен ефект спрямо consumer surplus. И затова имаме, когато цената се повдигне, имаме намаляване на consumer surplus. И причините са две. Едното е, че хора не участват в маркета и защото цената се вдига и съответно тези, които продължават да участват, те вече имат по-нисък consumer surplus. И съответно в тази ситуация consumer surplus е на по-малкия триъгълник лицето, което е, имаме 10 quantity по 60 минус 40, 20, върху 2, което е 100. И целият consumer surplus в тази ситуация, когато цената е по-висока, е доста по-нисък. И сега това е едно от упражненията, които са реално може да се решават, такива задачи могат да се намерят. И първото нещо е find marginal buyers willingness to pay at Q10. Имаме Q10. Съответно, тук са начертани квадратчетата. Ние много добре можем да видим, че цената е 30. Съответно, имаме ето тази схема. Така. Тоест, marginal buyers willingness to pay реално, цената, която биха платили, е 30. Нали така, защото просто можем да видим на графиката, че когато quantity е 10, willingness to pay е 30. И сега трябва да намерим consumer surplus за P равно на 30. Така ще пише тук, после най-вероятно ще го изтрия. Но consumer surplus се намира с ето този триъгълник, който се получава, защото той показва хората, които са склонни да платят повече, но накрая плащат 30. И съответно там има consumer surplus. Съответно consumer surplus той е равен на quantity, което е 10, по разликата между най-високата цена, която е склонна да се плати, и цената, която е, т.е. 40 минус 30 и цялото върху 2, защото се получава триъгълник.
и съответно това е равно на 50. Имаме за Consumer Surplus. После продължаваме в ситуация, в която P пада до 20. P пада до 20, т.е. quantity е 20. Нали, съответно. 20 човека са или 20 000, колкото е дадено, са склонни да платят цена от P равно на 20. И сега, много е важно да четете какво ви питат. Защото сега се пита how much will consumer surplus increase due to buyers entering the market. Ние отпреди това вече имаме купувачи, които са в маркета. Обаче сега други купувачи ентърват the market. И реално ентърват купувачите, които се намират в ето тази част. Защото те преди това не са участвали в маркета. И съответно, щом се намират в тази част, ние трябва да намерим реално лицето на ето този триъгълник. Защото това е новият consumer surplus само на купувачите, които са ентернали the market. Това са реално на купувачите, които са новите купувачи, които спрямо спада на цената, те казват, окей, аз ще го купя това. И съответно за това, за тях, Consumer Surplus е равен на този триъгълник. И той е равен на 10, 20 минус 10 по 30 минус 10 по 10 върху 2, което е 50. Защото това ви питат за кои са новите купувачи, които са влезли да участват в пазара. А сега за D подточка като цяло питат за досега купувачите, които са били, но те плащат още по-ниска цена. Съответно, техния willingness to pay, той ще остава висок. И те плащат още по-ниска цена. И съответно, техния consumer surplus се увеличава още повече. Обаче, те са хората, които досега са били в маркета. Съответно, това са хората, в смисъл, то става дума за хората, които са до тук. Защото те са били в маркета, те продължават да бъдат в маркета. И техния willingness to pay, техния consumer surplus преди това е бил ето този триъгълник, нали така? Обаче при спада на цената виждаме, че квадрата, който се образува тук, е допълнителен consumer surplus за тях. Съответно, техният consumer surplus ще се увеличи точно с ето този квадрат. Защото той преди това е бил триъгълник. Преди това ние знаем, че техният consumer surplus, който го изкарахме 50, той си беше там, когато цената беше по-висока. Обаче сега, като се спадне цената, техният consumer surplus се увеличава още повече на хората, които са били в маркета. И накрая целият consumer surplus, който е на всички участници в маркета, ще бъде, чакайте да сложа лилаво примерно, той ще бъде целият триъгълник. Да. Това ще бъде total consumer surplus. Защото зеления е the new buyers entering. Черното е реално на existing buyers at higher price. И синьото
е additional consumer surplus for existing buyers. И затова накрая се получава обаче, че total consumer surplus е равен на всичко това събрано заедно. И затова на existing все пак да го сметнем. Извинявам се. Така. На existing buyers paying lower price, реално, но нали, additional consumer surplus е едно, то е равен на 10 по 10, нали, което е на 10 минус 0 по 30 минус 20. Това е равно на 100. Това е за additional consumer surplus. Тук все пак е решена задачата отново. Нали, пак казвам, ако имате някакви въпроси, винаги може да пишете. Няма никакъв проблем. Но е много важно да осъзнаете за кого се отнасят consumer surplusите, защото това не е много добре обяснено, но нали, за кого се отнасят и какво точно отговаря това, тези лица на триъгълници, на правоъгълници, за какво точно отговарят. И сега все пак говорихме за consumer surplus, трябва да говорим и за producer surplus. Тоест, нали, това е цената, която продюсера е склонен да плати, за да произведе нещо. И сега, то е value of everything a seller must give up to produce a good. Тоест, имаме не willingness to pay, а в тази ситуация имаме willingness to sell. И willingness to sell е по-висока, когато цената на даден продукт е по-висока от неговия кост, нали? Колко е струвало, че да се произведе този продукт. Защото в тази ситуация вече продюсерите трябва да изкарват нали, съответно сумите. И сега тук имаме ситуация, в която има трима участници, нали, които са продюсери, Джак, Джанет и Криси. Много хубави имена. И сега трябва да дерайвнем реално по същия начин, по който дерайвнахме до demand curve, трябва да дерайвнем на supply curve. И имаме, ако цената е от 0 до 9, абсолютно никой няма да участва в пазара, защото коста, който е минималния, който е на Джак, е 10. Съответно, той няма да произвежда нещо, ако е на загуба след това. За Джанет коста е по-висок и съответно трябва цената да е по-висока от 20 или 20. А за Криси трябва да е 35 и нагоре. Но Джак в тези ситуации той ще участва, защото неговия cost of production е 10. Съответно, правим отново стълбичката. Имаме от 0 до 9 е 0. Нали, съответно, можем да го видим ето тук. После от 10 до 19 е 1. Тоест ето тук участва един човек, тук участват двама и тук участват на практика всички, нали, тримата. И сега имаме at each Q, the height of the S-curve is the cost of the marginal seller. Нали, съответно, еквивалентно на demand curve. Нали, височината е колко се едно струва на the marginal seller, който ако цената е по-малка, той няма да участва в маркета. Той просто ще ливне the market. И нали имаме, че Jack's cost тук е 10. Той ще остане в маркета, ако цената е по-висока, обаче няма да участва, ако цената е тук. Ако цената е на 0, или да не е на 0, но ако е на 8, той пак няма да участва. Обаче ако е на 10, Jack ще участва. Ако е на 20, Джанет ще участва.
Producer surplus, логически погледнато, е цената минус кост. Нали, както беше за consumer surplus е willingness to pay минус цената, сега имаме, че е цената минус кост. Защото цената ще бъде това, което на него ще му бъде платено, а кост е това, което той трябва да изхарчи. Така че коста също е willingness to sell. Нали, в смисъл, тук можем, това реално можем да може да го срещнете, но нали, willingness to sell, съответно минималната цена. И сега имаме много еквивалентен начин на подход, само че триъгълника е едно наобратно, нали, който се получава. Защото се прави просто за supply curve, който supply curve винаги е нагоре, докато demand curve винаги пада надолу. И сега имаме ако P е 25, имаме producer surplus на Jack, който неговия кост беше 10, съответно е равен на 25 минус 10. Джанец е 25 минус 20 и Криси тотално тя няма да участва в маркета и съответно total producer surplus е 15 плюс 5, т.е. на участниците в маркета събран, който е равен на 20. Сега имаме тук пример, suppose P е равно на 40 и при Q равно на 15, реално the marginal seller's cost е 30. Съответно, ние имаме ето тук едни $10 producer surplus. Защото когато е 15, реално коста за производство е 30. Но цената, която е дадена си едно е 40, имаме producer surplus, който е 10. Нали, смисъл долара, само произлизащо, говорим само за цената. И пак, нали, логично спрямо предишния пример, producer surplus е триъгълника, който се получава между разликата на цената и да supply curve спрямо количеството, което се продава. Тоест, в тази ситуация имаме, че producer surplus е равен на реално 40 минус на 40 минус 15, защото ето тази точка тук е 15 минус 15 умножено по Q, което е 25 и е разделено на 2. И това можем да видим, че е равно на 312,5. Така че да, това е producer surplus. Защото коста на ето тези тук, които са продюсери, за производство е реално по-нисък от 40. Стига до 15, до 20, нали, спрямо вече къде са кърлове. До 25. И съответно за тях те имат по-голям продюсер surplus, защото просто произвеждат на по-ниска цена, на по-малка стойност. И накрая целият продюсер surplus е събрано всичкото това, което е лицето на триъгълника, който се образува. Ако цената на P
падне, то тогава продюсър сърплъса пада също. Защото просто, нали, sellers, те няма да участват в пазара. Те излизат от пазара. И продюсър surplus получава лицето на по-малкия триъгълник. Защото просто вече по-малко хора участват в пазара или тези, които продължават да участват, те вече нямат продюсър surplus. Особено ето тези тук, които са. Те вече нямат. Те имат по-нисък продюсър surplus, защото техният кост, за който произвеждат продуктите, той не е намалял. И съответно, като не е намалял, обаче цената е по-ниска, техният профит е по-нисък. И съответно, техният продюсър surplus е също по-нисък. Те не изкарват толкова добри суми. И сега подобна задача, като предишната, само че вече говорим за, нали, producer surplus. И сега, find marginal seller's cost at Q10. Така, имаме Q10, т.е. ето тук. Съответно, ето това е нашата точка. Имаме P20, т.е. ние имаме, че marginal seller's cost е 20. Това е равно price, нали, в смисъл, може да ги видите и двете. Така, това е запад точка. Find total producer surplus за P равно на 20. Total producer surplus реално е ето този триъгълник. Той е равен на 20 по 10 върху 2, защото намираме лицето му, и е равно на 100. Това е total producer surplus в тази ситуация. Обаче, имаме, че цената се качва на 30. Съответно, вече имаме нови участници в пазара. Вече имаме нови производители, които са склонни да предлагат техните услуги. Съответно, имаме quantity, че се дига на 15. И сега ни питат първо за the increase in producer surplus due to selling 5 additional units. Съответно, ние трябва да намериме новия триъгълник, който е образуван на новите участници. Съответно, ние търсим ето този. Това е the additional units, които влизат в пазара спрямо от това, че цената се е качила. И съответно тук имаме на този триъгълник, че той е 15 минус 10 по quantity по 30 минус 20 върху 2, което се получава 10 по 5, 50 върху 2, 25. Така. Защото това са the additional units. Това са нещата, това са тези, които влизат в пазара. И сега, getting a higher price on the initial 10 units, които се продават, значи ние трябва да гледаме в ето тази част. Защото те участваха преди в пазара и сега продължават да участват в пазара. И затова пак the additional units е правоъгълника, който се е образувал. Тоест той е 30 минус 20 по 10 върху 2. Не върху 2. 30 минус 20 по 10, защото говорим се пак за правоъгълник, то е 100. Съответно това е the producer surplus, който е добавен спрямо старите, нали, към старите участници, които продължават да участват в пазара. Нали, в смисъл, и затова това е техния допълнителен producer surplus. Тук имате решението също на задачата, но като цяло
това е. Ще говорим за Market Efficiency също, ще говорим повече за него и по-нататък, но като цяло Total Surplus на Market Efficiency, то е Consumer Surplus плюс Producer Surplus. И нали, винаги има trade-off между двете, защото ако има по-голям Consumer Surplus, значи Producer Surplus трябва да е по-нисък. Нали, съответно, взима толкова голям Consumer Surplus. И в същото време, тук са две форми, Total Surplus е Consumer Surplus плюс Producer Surplus, или е Value to Buyers минус Cost to Sellers. So, това показва дали един маркет е efficient. И сега въпросът винаги е кой е най-ефективният начин за разпределение на ресурсите, че да е максимум този total surplus. И това нали, зависи спрямо каква е. Това зависи от каква е цената и какво е количеството. И сега реално това се случва при the market equilibrium. Нали, накратко казано, много зависи какво се случва в маркета, дали е децентрализиран, дали в смисъл какви са силите на supply and demand, дали са най-ефективни и така нататък. Но като цяло за това съществува the market equilibrium, което е пресечната точка на supply and demand. Това е дефиницията на market equilibrium. И сега, тук се обяснява, че всеки купувач, който е склонен да плати повече от 30, ще купи. Нали? И съответно това става дума за ето тази част. Всеки купувач, който не иска да плати 30, няма да участва в маркета. Става дума за ето тази част от кърва. Тоест тези, които ценят повече стоката, те ще участват в маркета и ще консюмват. Същото е и за селърите. Тоест тези, които цената на тяхното производство е по-ниска от 30, те ще участват. На всички, които е по-висока от 30, няма да участват. И въпросът, нали е, дали Equilibrium Q максимайзва the total surplus. И съответно, тук може да се смята, но накрая, когато Q е 20, имаме, че cost за producing the marginal units е 35. Но самите консюмери, те виждат, нали, все едно, прайса като 20. Това е целият нали, проблем, че те реално, когато начертаем, виждаме, че техният perception е, че е 20, когато са толкова много хора участващи в пазара. А тя реално, нали, коста, който е за supply е 35. Съответно имаме разминаване и това не е най-ефективната стойност. И затова се казва, че нали, the market equilibrium е пресечната точка. Защото тогава имаме нали, нямаме разминаване между demand и supply. Тогава за продюсерите също е оптимално да произвеждат на тази цена, обаче и за хората, които купуват, те виждат стойността на продукта на тази цена и няма разминаване.
Можем, нали, съответно да го говорим и наобратно, когато тогава е по-добре за, нали, смисъл, спрямо дали е по-добре за продюсерите или е спрямо по-добре за купувачите. И като цяло Market Efficiency, нали, за Free Market става дума, че маркетите трябва да се контролират от силите на supply and demand, на търсене и предлагане. Защото те allocate resources efficiently. Нали, смисъл, това е урока, който трябва да запомните накрая. Винаги, когато говорим за икономически модели, има assumptions. В смисъл, ние имаме някакви... В смисъл, ние казваме, нали, предполагаме някакви събития, за да можем да продължим да разсъждаваме, защото ние няма как да го знаем. Затова ние трябва да направим някакъв assumption. И сега, тук реално за Market Efficiency, markets are perfectly competitive, outcome in a market matters only to the buyers and sellers in that market. Тоест, тези assumptions се правят, за да се упрости модела. В смисъл, за това те трябва да холдват, в смисъл, те трябва да са верни, за да може модела също да работи. Защото ако не matter only to the buyers and sellers, то тогава графиката може да изглежда по съвсем различен начин, ако почнат да участват трети, четвърти лица и съответно вече не е вярно, нали, нещата, които ние, изводите, които си изкарваме, те вече просто не са верни. За market failures, нали, смисъл, това ще се говори малко по-нататък също. Нали, става дума вече за не-competitive markets, нали, съответно да има някой, който е с повече сила от другите, това променя цените, това променя също и на лице, смисъл с producer surplus, consumer surplus, обаче в момента ние говорим за competitive market, съответно, нали, всички се състезават помежду си, няма такива усложнения. Също ще говорим малко повече и за externalities, за неща, които не могат да бъдат контролирани все едно, за някакви ситуации, които се случват, нали, в икономически аспект, които влияят на маркета, обаче, нали, участниците в маркета все едно не са виновни за тях. И тук имаме summary. Consumer surplus, buyers willingness to pay for a good minus the amount they actually pay. Да, това трябва да го знаете на сън. И, нали, реално измерва позитивния аспект за купувача спрямо това, нали, че участва в маркета и спрямо неговия willingness to pay. Трябва да запомните, че това е триъгълника, който е под the demand curve. И producer surplus е реално the amount sellers receive for their goods minus their cost of production и то измерва положителните черти са едно за продюсера. За това, че той участва в маркета. И съответно е лицето точно, нали, до supply curve. Над supply curve се пада реално, да. И съответно тук allocation of resources that maximize total surplus is said to be efficient. Това е the market equilibrium, там където се пресичат the supply and the demand curve. И the invisible hand of the marketplace leads to buyers and sellers to allocate resources efficiently. Това се има предвид точно силите на supply and demand. Защото в крайна сметка маркета трябва да се регулира сам. Нали, съответно, ако цената е много висока, то тогава консюмерите ще спрат да купуват толкова много. Нали, и логически би трябвало продюсерите да намалят цената спрямо търсене, предлагане. И съответно, това е да invisible hand, нали, че supply and demand, те реално се, в смисъл спрямо едни други, се разместват, за да може маркета да бъде в неговия efficient point.
Обаче, нали, да се има предвид, то ще се говори малко по-нататък в уроците, че това е в перфектния сценарий и когато имаме market failures, нали, market power, което е монополи, олигополи, нали, съответно някой просто има повече се едно власт и сила от другите, или externalities, неща, които не могат да бъдат контролирани от, нали, смисъл неща, които се случват и влияят на маркета. Това, между другото, примерно е войната. Войната е много добър пример за externality. То тогава, нали, пазара може да не е в най-ефективната си точка. Тук отново съм извадила като цяло някакви важни неща, но има и други, в смисъл не са всички, така че вижте лекцията отново. И това е за тази лекция. Благодаря много, че отново ме изслушахте и ви пожелавам успех. Ако имате въпроси, пак казвам, винаги може да ми пишете. И като цяло, приятен ден, приятна вечер на всички.